сега, уважаеми зрители, поглеждаме към демографския профил на гласувалите на 9 юни, заедно с Димитър Ганев от Тренд. Здравейте, радвам се да ви видя, господин Ганев. Поглеждаме веднага към графиките. Колеги, давайте бързичко да минем по тях, за да влезем после в самия анализ. Започваме с първата политическа сила, която всъщност спечели най-много доверие от избирателите. Специално за ГЕРБ, в интерес на истината и за другите формации, които са парламентарно представени, разбира се, без величие, която е нов феномен, се потвърждава профила от последните няколко избора. При ГЕРБ характерното е, че има най-сериозно натрупване, т.е. ясен профил в възрастовата група между 40 и 60, че са хора предимно от областните градове с средно образование. Разбира се, първа политическа сила е в почти всички възрастови групи, като, разбира се, доста близо до тях, като възрастова група 18-29 годишните са и ДПС, и Продължаваме промяната Демократична България, защото и двете партии, въпреки че са с по-малка тежест от тях, имат подчертано по-младежки електорален профил. Добре, т.е. горе-долу тук виждаме същото, което наблюдаваме обикновено на избори за тази формация, която, пак казваме, на първо място според резултатите. Упоменавам избирателната активност, която в никакъв случай не прави, кой знае колко, темата е легитимна, когато говорим за мнозинство в парламента, победител. Абсолютно. В случая на изборите. Давайте, колеги, следващата графика. Бързичко да минаваме през тях. Движението за права и свободи. Втора политическа сила. Втора политическа сила, предимно хора с средно образование, жители на селата в най-голяма степен и доста добро представяне сред младежката аудитория. Това е изненада ли? Не. По принцип ДПС винаги имала добре разпределен профил и добре се представя сред младежката аудитория. Разбира се, не сме посочили тук, но мисля, че за никого не е тайна. Над 80% от хората, гласували за Движението за права и свободи, са от турски етнически произход. Да. И отиваме към Продължаваме промяната Демократична България, които всъщност са формацията, носеща най-голяма щета на тези избори като гласове. 314 000, ако не се лъжа. Да, и това, което има промяна в електоралния профил на ППДБ, съобразно предишните избори, е още по-изчистен профил, защото те винаги са имали по-висока относителна тежест в групите, които са с по-високо образование, в по-големите градове и столиците, разбира се, по-млади. И всъщност това, което се вижда, повтаря се електоралната структура по тип населено място. Една трета от всички, т.е. малко над 100 000 души са гласували за ППДБ в столицата. 65%, т.е. близо две трети от избирателите са с висше образование и се представя най-добра във възрастовата група 18-40. Добре, отиваме към Възраждане, които са на четвърта позиция на тези избори. Там има ли промяна? Не, няма промяна. Изразена подкрепа сред мъжете. Това винаги е традиционно за партиите от така наречен националистически сектор. Така беше и при Атака, така беше при Обединени патриоти, Патриотичен фронт. Между другото, такова нещо забелязваме при величие в момента. По-висок дял между 40 и 70 годишните, като по-равно са поделени тези, които са с висше и с средно образование. Следващата графика, колеги, да пуснем. Тя е за БСП за България. Тук виждаме допълнителен срив в редиците на левицата. Това е партията, която се откроява с най-сериозна динамика в възрастовите групи. А именно тези, които са две трети от хората, които са гласували за БСП, са над 60 години. И разбира се, повече в областните центрове и малките градове. Има такъв народ. Те пък увеличават и броя депутати, с оглед и гласовете, които... Да, но профил им се запазва. Няма промяна. Няма промяна. Той винаги е бил подчертано младежки. Голяма част от тези хора са и привърженици на господин Трифонов и на неговото творчество. Но това, което прави впечатление, а именно, понеже има ръст в Има такъв народ, близо с 50%, спрямо изборите, които бяха през април 23-та година. Толкова ли е като процент? Ами 4%, сега са 6. Да. Тоест това е 50% ръст спрямо априлските 2023-та година. И основният въпрос беше откъде идва този ръст. Този ръст, немалка част от него, идва от разочаровани симпатизанти на Продължаваме промяната Демократична България. Но всъщност, ако се загледаме в електоралната история преди това, ще видим, че
Има такъв народ беше донор на Продължаваме промяната между юли 21 и ноември 21 година, когато се появи Продължаваме промяната. Всъщност част от тези хора просто се върнали към стария си избор от 21 година, юли, какъвто беше Има такъв народ. Величие, изненадата на тези избори. Всъщност това е най-интересно. Това е най-интересният казус да. като електорален профил, именно защото той е непознат за нас. Защото всичко това, което видяхме до този момент, общо взето припокрива в голяма степен профила на тези партии, които видяхме на предишни, по-предишни, по-предишни. Все пак имаме доста сериозни наблюдения в последните 3 години от към електорален профил от Екзит Пол. Любопитно ми е само да ни кажете, гласовете на Величие, част от гласовете на Възраждане ли са? Защото така, Възраждане търпи също щета. Ето, ние сме го отбелязали. Близо една четвърт идват именно от Възраждане, а 14% от ППДБ. Всъщност ППДБ, защото между последните тези избори са губили най-много гласове. Те се явяват донор почти на всички партии, които са нови, както и Меч в интерес на истината, или пък на тези, които имат ръст, като Има такъв народ, както отбелязахме. Това, което прави впечатление обаче е, че Величие са успели да мотивират и хора, които на последните парламентарни избори през април 23-та година не са упражнили правото си на глас. Иначе като и както виждате, са мобилизирали негласуващи, освен негласуващи и не подкрепям никого. Ако си спомнете, на последните избори не подкрепям никого, беше цяла огромен проблем. Цяла парламентарна група, 4 и колко процента? 4 цяло и малко беше на последните избори през април 23-та година. Сега падна под 3. Ето, примерно, една партия като Величие успяла да изтегли от този протестен вод и да го мобилизира в своите редици. И това, с което искам да завърша, мнозинството са вишисти. Подчертам мъжки профил. Пак казвам, това е типично за по-националистически формации от областните градове на възраст между 30 и 60 години. Много ви благодаря, господин Ганев. Каня ви на масата да се присъединим към госпожа Марчела Брашева, която е регионален директор на агенция Кантер. Драго ми е да ви видя. Благодаря, че имахте търпението, но със сигурност ви е било любопитно да погледнете към този демографски профил. Аз обаче ви давам думата сега, за да ми кажете какво е вашето обяснение за тази поява на Величие. Интересен е и профила, който представят от Тренд. Разбира се, вие също вероятно имате данни, с които разполагате от вашата работа. Да, искам да започна от там, че разбира се. Мисля, че тенденцията е ясна по отношение на профила, който господин Ганев представи. То го има и в данните на другите агенции. Да. Но полезно е все пак да не забравяме, че става дума за 4% от хората и че 14% от 4% идващи от някъде е много малко. Става дума за няколко хиляди гласа. Но отвъд аритметиката, аз мисля, че трябва да говорим за Величие с техните собствени самоопределения. Т.е. човек, ако отиде и влезе в техния сайт, за да установи какво в крайна сметка е привлякло всичките тези млади мъже, вишисти от областните градове. И прави впечатление, че това е една така малко фентази приказка, в която всички ще бъдат като войни на светлината, заведени в величието в рамките на следващите няколко месеца. Т.е. отвъд шегата и иронията, очевидно, това е глад за такъв тип разкази за такъв тип гласоподаване, който е малко извън политиката, малко граничи с литературата и други светове, но във всички случаи изразява, аз даже не бих казала протестен вод, аз бих казала друго. Бих казала, че хората избират нещо, което им импонира, нещо, което им харесва, нещо, което им се струва смислено, което не е задължително, е някакъв много силно определен идеологически, политически избор или нещо подобно. И освен това мисля, че след този успех на тази партия по нетрадиционния начин, нетрадиционен за нас, очевидно добре работещ от години начин, в който те са активни в социалните мрежи, в YouTube каналите, аз мисля, че ще има и следващи опити да бъдат привлечени хора, които търсят силен разказ, който не задължително е политически оцветени. В същата случай, тази формация или като нещо ново, което ще първо ще наблюдаваме? Има меч, ще има щит, ще има, не знам, земя на драконите, нямам никаква представа, но този тип разкази са всъщност разказ за някакви хубави и чудесни неща. Те не задължително обръщат внимание на неща като как ще стане, дали ще стане, както видяхме и от тяхното поведение, с което ще завърша. Те без особен проблем сменят с кого ще се борят и за какво ще се борят. Но така заявиха желанието си да бъдат на масата и да гласуват за тематични
мнозинства в парламента, каквото и да значи така. Така че предстои да видим как ще се държат лидерите на тази формация, но иначе това са възможни избори на хора и са типични за други страни също. Добре, господин Ганев, ако има какво да добавите за величие, направете го, но аз бързам да си задам и първия въпрос, да започнем да разцъкваме, извинявайте за думата, която използвам, политическия терен с възможните конфигурации. Имам усещането, или поне от това, което чувам от ваши колеги, политически наблюдатели, не социолози, за това, че варианта за правителство на малцинството на ГЕРБ е все по... реалистичен от една страна. От друга страна, сутринта Зафиров в Здравей България, премиера и Виктор е заявил, че БСП са готови да подкрепят технически, подчертавам, кабинет без политически лидери. В никакъв случай обаче не е и премиер Борисов. А ППДБ опозиция, общо взето имаме някакви данни към момента от позициите на партиите. Какви са възможностите? Аз лично оставам скептичен към възможността за кабинет на малцинството с политически характер. Надежда Ненски слушах сутринта, тя го застъпи като теза. Да, оставам скептичен към този вариант. Сега, първо да започнем от начало. Мисля, че ще се направи опит за съставяне на кабинет и то сериозен опит. Тоест не смятам, че както в предишни народни събрания, тупа се топката, кой да не излезе виновен за нови избори и прочее. Защо според мен ще се направи сериозен опит? Защото партиите съзнават, че няма формула, която да бъде обществено приемлива, популярна, няма да тръгне с някакъв обществен ентусиазъм и надежда този нов кабинет, но партиите от друга страна си дават сметка, казвам партиите, практически почти всички парламентарно представени партии, че нови избори биха само задълбочили тенденцията, която видяхме на тази, а именно все по-голяма дистанция от политическия процес, все по-намаляваща тежест. Извън движението за права и свободи има такъв народ, всички отиват надолу. Може да се появят... Мотива може ли да бъде за всички усилия да бъдат впрегнати заради президента Радев и потенциалния му проект? Освен, че може да избоят партии като величие да стане два пъти по-голяма меч, да влезе партия 3, да влезе която и да е тя. Но вижда се огромно поле за алтернатива, което винаги носи сериозен риск. Примерно голям потенциал, който да може да бъде мобилизиран примерно от Радев или от някой друг, който да промени напълно електоралната картина. Тоест, общо взето, парламентарно представените партии от притеснението си за нови избори ще направят сериозен опит да се направи кабинет. Сега трудно ми е да преценя как ще тръгнат разговорите, но все пак се мисли, че носеща основа на този кабинет ще бъде подкрепата на ГЕРБ и на Движението за права и свободи, търсейки някой трети. Да, вероятно ще има разговори с ИТН и с БСП, но профил на правителството, което виждам, е по-скоро по-дистанцирано от ярки партийни лица, с по-експертен характер. Аз не изключвам да има партийни лица и прочее, но няма вероятно да бъде този политически кабинет с ярки партийни фигури. Съгласна ли сте, госпожо Абрашева, и ако да, в по-широка коалиция възможно ли е това да се случи, като експертен, технически, някакъв такъв кабинет? Аз мисля, че формулата на кабинета те първо ще я обговарят. Нека не забравяме все пак, че политическите сили мълчат от неделя до сега, верни на заявката си. Нека видим резултатите. Мисля, че формулата е важна, но тя някакси не е най-важната. Съгласна съм с господин Ганев и с още в изборната нощ имаше колеги, които казаха, че най-логичното е да има правителство между първата и втората или между първата и втората в някаква конфигурация или подкрепено от тях. Действително от тая сутрин се появи кандидат да подкрепя това нещо. Тоест избор на партии, които биха подкрепили или формирали или участвали в управляващо мнозинство, подчертавам управляващо мнозинство, а не задължително кабинет, в парламента има. Това е парламент с преобладаващо партии, включително Възраждане, защо не е, които за пръв път казват, ние ако получим мандат, ще се опитаме да направим нещо, те ако ще се опитат да направят нещо, те ще го направят с другите партии в парламента. Така че действително този парламент има шанс. Не съм изчислявала, обаче ще имат ли възможността според... В всички случаи трябва да са три. За сега всички някак си приемаме и допускаме, че най-логичното поведение на ППДБ е да бъдат опозиция, както те заявиха. Да не забравяме също така, че ППДБ са в момента в ситуация на промяна на
лидерството, така че може би да има някаква изненада, която, споделям мнението, ще бъде смъртоносна за тях електорално. Така че кабинет ще има. Аз съм убедена в това. Наистина не знам под каква формула би могъл да бъде той. Въпросът, разбира се, извън кабинета е така, какво се случва извън кабинета, извън парламента с така наречената обществена подкрепа, която, както виждаме, в добрия случай е дистанция, в лошия случай е съпротива и неприемане. Какъвто и кабинет да има, нека да видим дали той ще успее да убеди оная половина от обществото, която очакваше реформи и промени, която никъде не е отишла. Тя е разочарована, тя е вкъщи, да. Тя търси алтернатива и така нататък. Но нека да видим в каква степен този кабинет ще може да бъде стабилен в този смисъл, не в смисъла на ситуацията, еврозоната, евроатлантическите партньори, да. И така нататък. Само в допълнение към госпожа Абрашева, всъщност един от основните въпроси на тези избори беше, ще бъде ли решена политическата криза, в която изпаднахме преди 3 години нещо. Отговор според мен е ясен. Не. Няма да бъде разрешена, защото този кабинет, ако бъде направен, ако се постигне някакво споразумение между три или повече формации, мислите ли, че може това Народно събрание да изкара 4 години? Аз лично оставам скептичен. Отговор е същия. Според нас, разбира се, тримата на масата. Да, в този смисъл, политическата криза продължава. И нейното решение няма да бъде намерено в рамките на това Народно събрание, най-вероятно. Ако ми позволите да добавя за алтернативата... Да, едно изречение, моля ви, защото приключваме, искам още един. Алтернативата би била силна, ако тя има ясно послание на хора, които го споделят. Алтернатива, която обединява едновременно разочарованите от всички формации, много трудно би била съставена. Президентът влиза ли обаче в тази рамка? Чувам така доста сериозни прогнози, че би могъл наистина. Нека чуем посланията. Хората се обединяват около послания, както показаха последните избори. Когато няма послания, хората не са мотивирани и не гласуват, освен твърдите привърженици на всяка партия. Видяхме, има едни 100 000 възрастни хора в страната, които гласуват за БСП, независимо от всичко. Независимо от всичко. Те са малко. Госпожа Абрашева спомена БСП. Това искам да ми е финалния въпрос. Разбира се, в предаването очакваме и представител на БСП по отношение на оставката на Корнелия Нинова. Но какво следва от тук нататък? Всъщност, витиевато ли е това политическо волеизявление от страна на госпожа Нинова? Защото веднага се зададоха въпросите дали ще се кандидатира за лидер на конгреса, който предстои, въпреки сега подадената оставка. Тя се кандидатира за лидер. Ако се кандидатира за лидер, ще се кандидатира за лидер на пряк избор. Защото, нали, това е уставните права. Всъщност, разликата между оставката на Христо Иванов и оставката на Корнея Нинова беше много ясна. Христо Иванов каза, подавам се оставката като лидер на Да България, няма да участвам в състезанието за нов председател. Докато при Корнелия Нинова това не беше уточнено, което само по себе си е заявка за кандидатура за напряк избор за Корнелия Нинова. Но вътрешната опозиция, която е и вътре, вече голяма част е и вън, заради напускания, изключвания и прочее, в БСП не трябва да се подценява, според мен. И този дори пряк избор съвсем не е предрешен, ако тя, разбира се, бъде кандидат. Защото предполагам, че голяма част и от все пак близкото обкръжение на Нинова и не чак толкова близкото, си дават сметка, че тенденцията е лоша и общо взето перспективите не са добри. Затова може да се мисли вече и за евентуална смяна. Аз не мисля, че въпросът... Колко гласове са изгубени от началото на лидерството на госпожа Нинова? Вижте, Нинова имаше най-силният резултат беше на парламентарните избори през 2017 година, когато имаше 950 000 гласа. Тя е загубила около 800 000 гласа в рамките на между 17-та и 24-та година. Като процент, това е убийствен процент, наистина. Сега нека уточним, че БСП е имала 900 000 гласа, защото тогава той не беше, партията не беше само Нинова през годината, която цитирате. И другите партии също са загубили. В периода, в който тя е оглавявала, да, това и ГЕРБ загуби 500 000 или 400, не знам, от това. Аз не мисля, че от това основният проблем на левицата или левиците. Окей, има да решават лидерски проблем, той се задълбочава, така.
така критиките срещу госпожа Нинова не са от вчера. Те са активни в последните две години. Действително електоралният резултат на партията върви стръмно надолу. А хартиената бюлетина, която тя не подкрепеше, не спаси положението, което според мен беше ясно и преди това. Но връщайки се отново към обществото, опитвайки се, нито една от левицата или левиците, защото се появиха нови конфигурации, включително с така преди два месеца обсъжната като нова национална изгряваща звезда госпожа Ваня Григорова. Но и останалите, има между тях хора, които са с опит, хора, които са интересни. Не успява да консолидират избирателите. Според мен проблема е, че левицата или левиците намаляват във времето групово всички. Не е толкова и поради лидерите и така, защото от това, което чувам да говорят за това, за което ще се борят, именно, съжалявам, съществено непознаване, кои са новите леви теми в България и хората от какво се вълнуват. Някакси остават усещането, че се борят за хората, които преди това са били леви и това според мен няма да донесе напредък навън. Да към видим. По-широкия кръг, към обществени групи. Вяра Емилова, очакваме от БСП да бъде наш гост днес и ще влезем в детайлите, защото има призиви за незабавен конгрес. От другата страна, досегашното ръководство на БСП настоява това да се случи поетапно, октомври месец, ако не се лъжи. Благодаря ви за този анализ. Първо ще видим и как ще стартират разговорите в 50-тият парламент за съставяне на мнозинство. Това може би е най-любопитният момент, който очакваме да настъпи. Реклама сега, уважаеми зрители, продължаваме напред по темата, свързана с субсидиите на партиите. Ниска избирателна активност води съответно и до по-малко средства за партийните каси.